Селекцията на Монсанто напълно промени производството на рапица у нас. Високодобивната генетика на компанията е в основата на успеха на всеки, заложил на маслодайната култура. В това се убедиха участниците на полски ден в село Стожер. Един от впечатляващите хибриди е конвенционалният експрешън. Това, което виждам към момента е, че предвид условията, които бяха специално в този район на България, посева изглежда много добре. Личи се, че разклоненията са започнали така доста отдолу. Хибрида е разклонил в много голяма степен. Гъстотата на посева е в така една оптимална бройка на квадратен метър. Това, което виждам, може би са от порядъка на около 25, максимум 30 растения, което всъщност е така и оптимума, който препоръчваме за този хибрид. За първи път тази година Монсанто излиза с три нови предложения. Първото ни предложение, това е Expansion, което смятам, че така ще бъде изключително подходящо за района на Добрич, тъй като тук полета се характеризира така с много добър потенциал за добив, т.е. полета са богати, силни полета. Хибрида Expansion е интензивен хибрид, подчертано. Средно късен е като цъфтеж, но е средно ранен като зреене, това, което успяхме да видим реално и на полето, с изключително висок потенциал за добив. Отплаща се много добре на всяка една инвестиция, която е направена в неговото производство. И не на последно място, имам изключително високо маслено съдържание. Така че това е един хибрид, който горещо препоръчвам на фермерите, не само от района на Добрич, и в цялата страна, да го засеят на своите полета и да се убедят сами в новото нещо, което им предлагаме за получаване на по-високи резултати. Максималният си добивен потенциал хибрида развива при малко по-ниска гъстота на посева и това, което препоръчваме, е в рамките на 25 до 35 растения на квадратен метър, рекултирани растения. Другия хибрид от конвенционалното ни портфолио, което ще пуснем, това е хибрида X-Time. Той вече е средно ранен. За разлика от Expansion е подходящ за всякакви условия на отглеждане, т.е. хибрида е по-така пластичен, за разлика от хибрида Expansion, т.е. подходящ и за по-бедни почви, за полупланински райони, и той идва като наследник на нашия добре познат хибрид X-Storm. Това, което препоръчваме като гъстота на посева при X-Time е в рамките на около 35 до 45 растения на квадратен метър. И завършвайки с хибридите, които ще предложим за първи път през тази година на пазара, това е един Clearfield хибрид, хибрида Implement. Тъй като нашето портфолио като цяло се характеризира с хибриди, които са средно ранни и средно късни, и често фермерите са ни провокирали и са изявявали желание да предлагаме и по-ранни хибриди. Тази година ще предложим такъв хибрид. Това е хибрида Implement. Той е ранен хибрид, изключително подходящ за условията на Южна България. Разбира се, като нов хибрид има много висок потенциал за добив, като ранен хибрид. И също така при този хибрид препоръчваме отново в рамките на около 35 до 45 растения на квадратен метър рекултирани. Монсанто се гордее с това, че рапицата, която създава, е изключително устойчива на фома, пролетна и есенна форма, чрез гена RLM7. Устойчивостта на разпукване на шушулките е другата причина за самочувствието на компанията сред конкурентите на пазара. Селекционерите упорито работят върху показатели, като бързо първоначално развитие на хибридите и още по-голяма адаптивност към ниски зимни температури.